Свободата. Не осъзнаваме колко ценна е тя, докато ня изгубим. Свободата да отидеш където поискаш. Свободата да правиш каквото поискаш. Свобода от болките и сковаността, които ти пречат. Сега може да сте сигурни, че винаги ще бъдете свободни. Представяме ви новия Job & Freedom от Forever Living Products. Джобният Freedom съчетава полезните свойства на Forever Freedom със свежия вкус на нара, който откриваме в напитката Pomestin Power. Всичко това е събрано в удобна мека опаковка, която можете да носите навсякъде. Всеки Job & Freedom съдържа глюкозамин, хондроитин, МСМ и витамин С, за да поддържа ставите ви здрави и подвижни винаги и навсякъде. Прибавете към това чисто алоe вера, плодовия аромат и мощните антиоксиданти на нара и ще получите вкусна напитка, която не е просто с вас, където и да отивате, но и ще ви помогне да стигнете там, на където сте се запътили. Новият Job & Freedom от Forever Living Products. Почувствайте свободата на движението.